Това, което мисля да се опитаме да вкараме, е разнообразяване на култури. Пак казвам, в никакъв случай царевица не е на поливно. Ако може сурго да засееме, също мисля за картофи. Зависи от почвата. Значи около река Камчия, така наречените пясъчни места, стоят много студени. И аз там не мога да си позволя или със свито сърце сея рано. Затова по-скоро последните години се опитвам да съобразя какви полета къде ще сееме, за да започнем от там, дали ще е царевица или слънчоглед, но да започнем да сеем от блокове, където са по-наприпек. Примерно ми прави впечатление, че има много голямо значение дали е южно или северно изложение. Масово никой не застрахова. Проблема е в некоректността на застрахователите. Аз миналата година започнах да използвам подобни неща и като почвени подобрители листни подхранвания по-специфични, моят добив беше по-висок от доброжата на много добри земеделци. Има бактерии, гъби пак, които помагат на корена да се увеличи и хората на запад си ги знаят, не измисляме топлата вода. За мен всеки един земеделец трябва да започне да ги прави. Пак казвам, колеги, не е скъпо. Е използването на гранулица птичи тор.